кажа само едно. 2024, благодаря. На вас също благодаря и весели празници. Мислимо, ако няма DRS, брат. Брат, какво правят тия пред мене, бе? Забравяй да опиташ какво пред тия за тебе, брат. Не се останава. Се Чакай! Чакай! Мексикан бу... Една точка пак е хубаво. Какво правиш, бе? Брат, още колко, бе? Буквално на същия завой. С коя каска да съм? На Карлос Сайнц или на Чарлес Леклерк? На Гранде Прица. На кой? Гранде Прица. На Марс Верстапен. На... Кой? I'm the fastest boy. Брат, точно ли го правиш това? Не, бе. Мали, каква е глупост, чака. Брат, моля те, кажа. моля те изчакай, само. Брат, факта, че само го въздишаш ми пречиш, бе. Знаеш, какво аз мисля, че тук, аз съм тук DNF в същото това състезание. Не са важни гумите, важен е пилота. Ей, мадрец. Веско, потихо. Потихо е да го ева. То си направо, мога да си приканвам глупости. Да, ма и сега ще чакай. It's the final round! Мали го гъртен. С двете прибирам се пак. Ей, Като си озърта мърка, кръта. А? ей, Ей! идвам. Да се. Той нашия идва от 3.26. Стана 4 часа, глей. Аз му че цъкнах. Защо имам гориво за 11 обиколки? Защо не си оправил горивото? Къде да знам? 15! Дали ще е сейф? Ще имам ли време за още една? Не, нямам. Кътвай корнери! Реши завой! Е, тука през средата, бе, човек! Гледай, той не мога да кътвай корнера, бе, погледи го, бе! Мъкне! 3 минути 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33 минути и 10 секунди. 6, Май вече няма да имам време. 4, 3, пробвай, 2, 1, 2 минути и 59 секунди. Аре бе, казвай! Азизи! Карай бе, няма. Вали ви? Петля. Помежду другото. Валерий Божилов. Ти бе, знаеш какво Валерий Божилов пише тогава. Майка. Gearbox Wear? Ама аз го смених. Сменил си го с нов захабен. Това не е верно. Браво, Строл! Браво! Уху! Ама то не става и ужасно. Господи! 3 лайт! Правите, бе, брат. Какви 3 лайда, брат? А тук става цунами. Брат, това аниме геройче е гледал някакво аниме за кули и решил да ми покаже. Ела тук. Не. Ама ти като наблъскаш, виж. Аяш се. Ще вземеш пеналти. Излизат. Брат. Браво, Верстапен. Ася, какво правя? Да видим. Ох, аз съм седми, о мой бе. Да не я държа за ръката. Моля, бонже. Бонже, господи. Моля ти за този. Моля ти за този. Стига бе този. Взимам точка за тебе.
EA takes control. Опа. Моля те, нищо да не се случва, моля те. Имаш още 5 секунди. Не, ударих съм Сайнц. Секунда преди AI да се поеме контрол. Секунда преди AI да вземе контрол, Веско. Ако ще излизай сега. Ти ме забави. Какво ще направя като изляза, Веско? Брат, знаеш ли, че си на 1/10 от това да си в топ 10? Yo, you wanna see some real speed? Брат, няма смисъл. Не го знае, стана една секунда. Един е върху тебе. Ти верно обаче си пълен от гофрен. Някой казва ли ти го е? Даже получиха 5 пеналти получи. Верно! Ти получи ли? Не! О, не! Ева пита, че нещо. Това е, че малко да наваксам в шампионата. Завалят. Жив да те ожалям. Ти имаш 5 места, бе. От си гофрен. Час ко съм виновен. Брат, аз пуснах аварийките, смисъл. Какво искаш от мене? Ево тебе да стринеш отпора. Ме бавиш. Още от Формула 3. Формула 3 с такъв. Мазепин. Така да е, Веско. Пиастри сериозна конкуренция, не лъжи. Вече съм в DRS-а. Не! Веско! Не! Той вече е на една секунда от мен. Доски изтарва подиума. Остава с тия гуми, бе! Не! Що да колка? Макс! Махни се! Не! Красиво. Не. Не, махай се! Това е мой за мой! Махай се! Там за Верстапен, бе. Ева, той че чапа DNF, много ли, бе? Норис! Мале, той пое кърва, той направо подскочи, отиде и изнесе се горе при Господ. Леле! Ево. Аз май се пребах, като излезнах сега. Или по-скоро теб ще пребах. Без какво става връзка? Ей ся. Айде, Анди Бул Морков. Спирам, защото да минеш. Пазикам се. Съм толкова лъж, бе. Брат. Ди кое нахаме? Лоудинг. Уилямс. Спри, бе! Много болит нея спирачки. Нямам въздух, броски. Аз нямам спирачки. 1-2. И Верстапен е трети. Спечелил Карл Сайнц. И ние сме 19-20, споко. Брат, сега, представяш ли си? Пак да не бъгне крият. Айде да си представяме такива неща. А? Ко ще кажеш? Порта Ферари. Наказание! Какво? Моля! Колега, не знам какво ще кажа, ама... Съсипахме на тази държава, брат.
Да, така е, братле. И още по-тъжна история е, че нашият... Защо говориш сякаш ходиш на терапия за спиране на цигарите? Е на отстоп, на аутлоп. Outlap стъпен. Отстопен. И така, дами и господа, започва Formation лапа. Тук сме с колегата. Колега, кажи нещо. Много мълчиш на този ден. И колега, много съм тъжен, че двамата българи се разделиха заради... Айде да не го изказваме в студиото, защото ще получим доста критицизъм и може да ни уволнят. Все пак пожелаваме късмет на Джилва в Уилямс и на Роскоко в Хаас с този некадърник, а така да с сержант. Този млад и прекрасен пилот. Колега, нека да оставим коментарите за после. Добре, колега. Нека се насладим. Аз за какво не почвам, бе? Аз не почвам. Публиката се радва, че колите са спряли, то не може да тръгнат. Развяват знамената на Европейския съюз, виждаме на италианското, виждаме на испанското, бразилското. Много знамена има днес, колега. Повече отколкото трябва да има. Сеш ли как бие малкия в 4? Не искам да бия от тия 4. Нещо тичат деца по... Играта ми крашна. Гасли. Щяхме да се цункаме за лека нощ. Щяхме да спием лека нощ, деца. И да се надяваме, че през 25-та ще има повече.